Икономическата активност в еврозоната изненадващо нараства през януари, макар и минимално, което е още един знак, че спадът на икономиката и не е толкова сериозен, колкото се предполагаше. И съответно, валутният съюз може да избегне рецесията. Това показват данните от ключово проучване, цитирано от Reuters. Предварителният общ индекс на менеджерите по доставки в еврозоната, така нареченият PMI на Международната рейтингова агенция Standard & Poor's Global, разглеждан като добър показател за състоянието на икономиката, през януари се повиши до 50,2 пункта спрямо 49,3 пункта през декември. Индексът за първи път от юни на 2022 година се покачва над нивото от 50 пункта, което е сигнал за растеж на икономиката, отбелязва още Reuters. По-рано днес S&P представи предварителните си данни за аналогичните бизнес проучвания в двете водещи европейски икономики, тези на Германия и на Франция. Общият PMI индекс на Германия нарасна през януари до 49,7 пункта от 49,0 месец по-рано, задържайки под важното ниво от 50 пункта за седми пореден месец. Газът в Европа поевтинява с около 10% до под 60 евро за мегаватт час в началото на търговията в понеделник, с оглед на доста високата за този период на годината запълняемост на газохранилищата на Стария континент и въпреки завърналата се през последните дни истинска зима, която обаче според прогнозите скоро ще бъде последвана отново от по-меко време, поне до първата седмица на февруари. Фючерсите за втория месец на годината на нидерландския газов хъб TTF поевтиняха днес с над 10% до 58,8 евро за мегаватт час, отправяйки се отново поглед към 16-месечното дъно от около 51,40 евро за мегаватт час от 17 януари. В рамките на месец януари газът в Европа поевтинява с над 20%. Студеното време през последните дни увеличи потреблението на газ за отопление, но високите нива на съхранение и силните доставки на втечнен природен газ помагат за поддържане на цените на нива около 60 евро за мегаватт час. Пазарът може да се успокои допълнително през следващите дни, като температурите в Северо-Западна Европа започнат леко да се повишат, като се очаква по-топлото време да продължи до първата седмица на февруари, според прогнозите. След като правителството в Унгария реши да премахне тавана на цените на горивата през декември заради опасенията от недостиг и повиши данъците върху моторните горива, много от шофьорите в страната решиха, че е по-изгодно да пълнят своите резервуари в съседни страни като Словакия и Румъния. Това показва специален материал на Reuters по темата. От другата страна на река Дунав, в Штурово, Словакия, дизелът струва около 1,69 за литър в събота, докато в същия ден в Унгария цената е около 1,90 долара. При бензинът разликите са малко по-малки. Пътувахме с семейството ми през Словакия по време на празниците и когато напълнихме резервуара на автомобила си, видяхме всъщност колко по-ефтино е тук. Трябва само да прескочим моста и стигаме, така че очевидно ще идваме все по-често. Преизбраният за четвърти мандат през април Виктор Орбан преминава през едно от най-тежките си икономически изпитания в кариерата, след като инфлацията в страната му удари 24%, а икономиката му върви към сигурна стагнация. Делът на банковото финансиране не се е променил съществено в полза на проектите за енергия от възобновяеми източници спрямо добива на изкопаеми горива през последните 6 години. Това сочи проучване, публикувано днес и цитирано от Reuters. Проектите за енергия от възобновяеми източници са привлекли от 2016 година до сега финансиране в размер на 7% от общо 2,5 трилиона долара за инвестиции в областта на енергетиката, осигурени чрез банкови кредити и пласиране на облигации, се казва в доклада. Общата сума, която банките предоставят годишно за проекти, свързани с възобновяеми източници на енергия, нараства до 34,6 милиарда долара през 2021 година при 23,2 милиарда долара през 2016 година. Банковото финансиране на добива на изкопаеми горива обаче също се увеличава, поради което делът на средствата за производство на енергия от възобновяеми източници остава като цяло без промяна. През последната година те са привлекли 8% от средствата, отпуснати от банките за проекти в областта на енергетиката, при 10% през 2021 година и 7% през 2020 година. Това повдига въпроси за това доколко банките се стремят да насочат своите клиенти към проекти с по-екологична насоченост, отбелязва още Reuters.